Обичаш бизнеса си, но често не стигаш до същественото. Ходиш до банката да теглиш, внасяш, договаряш. Губиш часове за справки и отчети. Следиш как харчат служителите. Бориш счетоводна документация. Не намираш удобен начин да рекламираш онлайн. А има лесен начин да спестиш време и усилия и да получиш постоянен достъп до средства. Моментална отчетност. Контрол върху разходите. Улеснено счетоводяване. Бързо и сигурно плащане на интернет реклама. Картите Visa Business дават всичко това. Заяви Visa Business до 30 ноември и може да спечелиш ваучер на стойност до 1000 лева за твоя бизнес. Виж повече на visabg.com.